Уважаеми господин Василев, заповядайте да обявите вашето предложение за съставяне на правителство в изпълнение на връчване на мандата. Господин президент, много ви благодаря за връчването на мандата. За съжаление, ние не успяхме да съберем достатъчна подкрепа, за да изпълним политиките, което едно евентуално правителство би искало да може да направи. Така че връщаме мандата, не изпълнение. Уважаеми господа, уважаема промяната, преди една година гражданите повярваха, че България може да се проведе по друг начин. Оттегленият кредит на доверие към кабинета не може и не трябва да изчерпва обществените усилия за изграждане на прозрачни и отговорни към гражданите управления. И вярвам, че мисията да променим страната ни е историческа и колкото и да е трудно, българите ще го постигнат. Благодаря на онези от вас, които работите с мисъл за годината, за които това понятие стои над всички други ценности и съображения. Дълбоко вярвам, че институциите могат да постигат резултати, ако осъзнатият национален интерес е на първо място. Затова и очаквам правителството да разработи и подготви за внасяне в Народното събрание законите, свързани с плана за възстановяване и устойчивост, за да не продължава България да губи време и средства. И информацията на медиите през следващата седмица ще обявя кога ще връча мандат на втората по численост парламентарна група и очаквам това време да бъде оползотворено от правителството и парламента. Благодаря на медиите.